Какво е това? Какво е това? Какво е това? Как си днес? Как си днес? Как си днес? Всичко е наред. Всичко е наред. Всичко е наред. Колко е часът? Колко е часът? Колко е часът? Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Казвам се Ани. Приятно ми е да се запознаем. Казвам се Ани. Приятно ми е да се запознаем. Ти си много красива. Ти си много красива. Ти си много красива. Аз обичам да свиря на пиано. Аз обичам да свиря на пиано. Аз обичам да свиря на пиано. Кой е любимият ти сезон? Кой е любимият ти сезон? Кой е любимият ти сезон? Аз обичам есента. Аз обичам есента. Аз обичам есента. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Как си днес? Как си днес? Как си днес? Всичко е наред. Всичко е наред. Всичко е наред. Колко е часът? Колко е часът? Колко е часът? Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Казвам се Ани. Приятно ми е да се запознаем. Казвам се Ани. Приятно ми е да се запознаем. Ти си много красива. Ти си много красива. Ти си много красива. Аз обичам да свиря на пиано. Аз обичам да свиря на пиано. Аз обичам да свиря на пиано. Кой е любимият ти сезон? Кой е любимият ти сезон? Кой е любимият ти сезон?
Аз обичам есента. Аз обичам есента. Аз обичам есента. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Как си днес? Как си днес? Как си днес? Всичко е наред. Всичко е наред. Всичко е наред. Колко е часът? Колко е часът? Колко е часът? Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Казвам се Ани. Приятно ми е да се запознаем. Казвам се Ани. Приятно ми е да се запознаем. Ти си много красива. Ти си много красива. Ти си много красива. Аз обичам да свиря на пиано. Аз обичам да свиря на пиано. Аз обичам да свиря на пиано. Кой е любимият ти сезон? Кой е любимият ти сезон? Кой е любимият ти сезон? Аз обичам есента. Аз обичам есента. Аз обичам есента. Какво е това? Какво е това? Какво е това? Как си днес? Как си днес? Как си днес? Всичко е наред. Всичко е наред. Всичко е наред. Колко е часът? Колко е часът? Колко е часът? Как се казваш? Как се казваш? Как се казваш? Казвам се Ани. Приятно ми е да се запознаем. Казвам се Ани. Приятно ми е да се запознаем. Ти си много красива. Ти си много красива. Ти си много красива. Аз обичам да свиря на пиано. Аз обичам да свиря на пиано. Аз обичам да свиря на пиано.
Кой е любимият ти сезон? Кой е любимият ти сезон? Кой е любимият ти сезон? Аз обичам есента. Аз обичам есента. Аз обичам есента.